Помня, когато бях в гимназията, значи това беше преди повече от 20 години вече, как лети това време. Спомням си, значи, като дойдеше матч, Левски или ЦСКА, популярните отбори в България. Ами, значи, в нашия клас имаше 13 момчета, още 13 момичета. Повече от половината от тия 13 се вълнувахме. Абе, ходехме по мачовете я на Левски, я на ЦСКА. Всеки запален, коментира се, случвало се дори, мачовете тогава не ги даваха по телевизията. В учебно време са били по радиото, да ходим в столовата да ги слушаме. И то не е само от моя клас. От целия випуск, от цялата гимназия, пет випуска, които са били по едно и също време. То беха делегации от училището да се ходи на матч. Имаше и момичета, нали така, Боре? Има. А, така. Се интересуваха от българския футбол. От това отиеш на стадиона да си подкрепиш отбора, да се развълнуваш, да натриеш след това носа на то, който от отсрещния отбор да му... Абе, сега, 20 и кусор години по-късно, можем ли да кажем същото време за същото нещо? За подрастващи, за ученици, за такова. Да е модерно това нещо, можем ли да го кажем? Три деца, които минаха три различни поколения са, с всяко следващо намаляваше, защото много съм питал, абе, говори се за футбол във вашия клас, намалява вече следен от подкритичния минимум на броя на децата, които се вълнуват от футбол в училищата. Е, това е най-страшното нещо. А. И никой не го отчита. Че интереса тотално го губят с цялостното си поведение години наред. А тия, които са на начало, са едни и същи. Едни и същи са. Ако за това поне не могат да поемат отговорност, за кое? То това е най-жалкото. Така, аз помолих в петък да пуснем анкета. Аз пак си дола на това. Защото все още не са ми пуснали и не знам резултат. Ще видиш, ти си изнерви. Печела ли бе? 5%. Бях казал 5, дадах им 10. И значи виж, на вод е 4 от тия. Аз и на 5 ще разпечел. Тия сте манипулирали тук. И аз мисля, че тук не мога. Хората им вярват. Колко човека да припомня? Само ще помоля да ми каже за слушалката колко човека са гласували. Да, Божидар да каже, кажи му на явката слушалката колко човека са гласували. 1000 човека. 1000 човека. Значи представител. Нали толкова, за изборите горе, долу толкова ги правят случаи. Не знам колко ги правят. Е, толкова са 1000. Това са 1000 човека. Айде, 1000 човека, 5%. 950 на 50. Как може такова? От тия 1950 не те искат, 50 те искат. Аз дори приемам, че не е иронично. Гласували си. Не, аз съм абсолютно убеден, че в 5% има време, не е ироничен. Ироничен вод. Има сега, нали, такива с усмивки. Но и какво правиш, ако... Ти па сега видея едно око в кьора, ви искаш да му го изведе. Знаете ли кое е по-лошото? Че тия, за които ви казвам, че са загубили интерес, те не са в тия 1000. Те изобщо, те са загубили интерес. Те са, не са участвали в това. Те са довиждали, бе. Те са с слушалките, Spotify, довиждане. Да, те са, я не ме занимаете с тия. Не ме занимаете, вие верно ли си, доста за тия. И довиждане, те си чакат Меси, Роналдо, евентуално, ако изобщо ги интересува футбол. Не, интересува ги има. Наистина, факта е, че си гледат. Международен футбол, да, няма да, лошо, да. Нищо лошо. Как управляваш, като имаш 95% недоверие? С каква наглост се случва това? Сега ти... А какво ще правиш по-друго? Избрал си, що да не си... Не са те свалили. И както се оказа... Има си закони. Както се оказа... Има си устав. Те не са си, онези оставки не са били оставки, отбелязахме го и петък. Да, пак ще напомня, защото да. Не виждам другите медии много да се занимават с тази тема. Те си знаят, що може би не им е интересно. Но оказа се, че тия казаха, че са си тръгнали след позора Англия и България. Не са си тръгнали. Или по-голямата част от тях. Какво се случи след Англия и България? Какво се промени от 18 или беше октомври 2019 до сега? Едно, единствено нещо, ако ми кажете, беше взето решение и се промени. Айде. Едно бе, едно нещо, едно правило, което беше уверено за стане, измислиха вратара да не е откъде беше и после го махнаха. Та, тъпотия, деца, чудиха така, кой... Е, факт. Е, няма друго. Да бе, да бе, да бе. Няма, сега ще влиза вар, някога. Измислиха и да се съкрати първенството. Да, измислиха да няма два плейофа, да има хермафродитен. Един плейоф. Да, защото там... може да има повече тази... чужденци от тя ето. Да, сега ще има... Защото схема не е хермафродитна в момента. Точно, сега ще има вар, ама на първите 6, на другите 8 ще има едно към Гьотере. И нека отново да го кажа. Не е отговорен само футболния съюз. Всичките му клубове, членове там също трябва да носят своята отговорност. Ако, искат, ако искат нещо явка, да се промени. Той ти го каза, то ми става футбол. Аз те разбирам, ти си прав, ма ние сме говорили 1000 пъти. За да има такава отговорност, трябва да има действаща професионална футболна лига. И кой да я създаде? Тя я има, защо да създава. Тя го има... жребия за купата. Хубаво, ако не са доволни членовете й от нейната функция. Те са си те. Тя профилигата е...
Клубовете, значи, ако не искат да седнат Гришата и Киро Домощиев един до друг, ми тогава да седнат Петричев с там, кой те се казва много директори, изберете си. Това казвам и аз. И да си говорят. За това казвам, да дойдат Наско Сираков, да дойдат Венци Стев. Там им е мястото, не в изпълкома. Там им е, съберете си и говорете. Изпълкома е да се съберат един път на 5 месеца да променят нещо по-генерално. Там е оперативното ръководство. Профи лигата има задължение да идват при колегите от Дема да изтегват 4 хартийки и да кажат, че играят Ники срещу Явката на полуфинал. Гледайте допълнително видео съдържание от Предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.